Днес научих един много важен урок и сега ще си го кажа. Говори с непознати и питай. Нека дам малко контекст. Преди няколко години аз даже не можех да си помисля за това да говоря с непознат, да заговоря някого. Но разбрах, че няма нищо страшно в това. Даже обратното. Днес, докато бях на работа, се заговорих с един човек, който изобщо не познавам. И накрая на разговора бях изумен. Бях изумен от това колко всъщност много уроци можеш да научиш от непознат човек и случайен разговор. И затова ходи и питай. Не се срамувай, няма от какво. И ето даже още един пример. Една жена дойде на работа при мен, попитаме дали може да плаща с долари, защото е от Америка. Аз си казах, че няма как това да се случи, но я попитах за долар за себе си, като за сувенир, и тя ми даде даже това. Давам тези примери, защото искам да те мотивирам да отидеш да заговориш момичето, да направиш комплимент на непознатия или да помолиш някого за услуга, защото реално хората са доста по-учтиви, отколкото си мислим.